45 at the cinema. 45. 45. 45. В киното. В киното. В киното. We want to go to the cinema. Ние искаме да отидем на кино. Ние искаме да отидем на кино. Ние искаме да отидем на кино. A good film is playing today. Днес дават хубав филм. Днес дават хубав филм. Днес дават хубав филм. The film is brand new. Филмът е съвсем нов. Филмът е съвсем нов. Филмът е съвсем нов. Where is the cash register? Register. Къде е касата? Къде е касата? Къде е касата? Are seats still available? Има ли още свободни места? Има ли още свободни места? Има ли още свободни места? How much are the admission tickets? Колко струват билетите? Колко струват билетите? Колко струват билетите? When does the show begin? Кога започва представлението? Кога започва представлението? Кога започва представлението? How long is the film? Колко време продължава филмът? Колко време продължава филмът? Колко време продължава филмът? Can one reserve tickets? Може ли да се запазват билети? Може ли да се запазват билети? Може ли да се запазват билети? I want to sit at the back. Бих искал да седя отзад. Бих искала да седя отзад. Бих искал да седя отзад. I want to sit at the front. Бих искал да седя отпред. Бих искала да седя отпред. Бих искал да седя отпред. I want to sit in the middle. Бих искал да седя в средата. Бих искала да седя в средата. Бих искал да седя в средата. And if you're female, you always say instead of искал, you say искала. The film was exciting. Филмът беше напрегнат. Филмът беше вълнуващ. Филмът беше напрегнат. Вълнуващ. Филмът беше напрегнат. Or вълнуващ. These are synonyms for exciting. The film was not boring. Филмът не беше скучен. Филмът не беше скучен. Филмът не беше скучен. But the book on which the film was based was better. Но книгата към филма беше по-добра. Но книгата към филмът беше по-добра. Но книгата към филма беше по-добра. I think the female said филмът and not филма. I'm not sure. How was the music? Как беше музиката? Как беше музиката? Как беше музиката? How were the actors? Как бяха артистите? Как бяха актрисите? Как бяха артистите? Were there English subtitles? Имаше ли субтитри на английски език? Имаше ли субтитри на английски език? Имаше ли субтитри на английски език?